Битие 11. Вавилонската кула. А по цялата земя се употребяваше един език и общ говор. След като хората тръгнаха на изток, намериха поле в Сенарската земя, където се и заселиха, и си казаха един на друг: елате да направим тухли и да ги изпечем в огъня. Тухли употребяваха вместо камъни, а смола употребяваха вместо кал. И казаха: елате да си съградим град, даже кула, чийто връх да стига до небето, и да си спечелим име, да не би да се разпръснем по лицето на цялата земя. А Господ слезе да види града и кулата, които градяха хората. И Господ каза: щом като те са един народ, говорещ общ език, и са почнали да правят това, и няма да има нищо невъзможно за тях, каквото и да било нещо, което биха намислили да направят. Нека слезем и там да разбъркаме езика им, така че един друг да не разбират езика си. Така Господ ги разпръсна оттам по лицето на цялата земя, а те престанаха да градят града. Затова той бе наречен Вавилон, защото там Господ разбърка езика на цялата земя, и оттам Господ ги разпръсна по лицето на цялата земя.